той за България. Ще ги слушаме ли? Ще ви помоля да бъдете тихи и да уважим тяхното участие. Като планински еко в сърцето на всеки истински човек живее именен свят, дошло мрачен робски век. Не се чува. И за правда и свобода, водени за пътя. За щастието Давай. Това е Левски, това е той, това е българският герой. Бори се до последно за страната, спасен и той, апостолът на свободата. Родилка е в робската война, войната на дедите смели, апостолът на всички времена и горди сме с великото му дело. Закърмили се с кръв и майка му била България. Родината и мила, обходил дякона вред градове и села и за борба народна вдъхна сила. И днес слави нашата страна, леко достижима светлината. Апостолът на всички времена, един е Левски, син на свободата. Браво! Той носи сърце на лъв, във вените му тече силна кръв. Направи много за нас той, би се като истински герой. Почитаме го за всичко това, което направи за свобода в сърцето си, а не с мастило. Записах паметната дата, в която очаквам появи се апостолът на свободата. С очи по-силни от водата, спаси по-рос от житата, със сърце по-смело от душата, с храброст по-голяма от земята. Си дъга, останал той неубит и пред най-голямата беда. Дълго чакаше България, човек с неговата храброст. Неговото славно дело е за всички ни безспорна слабост. Всеки ден той става с идеята за свободата. Никога не мислил за себе си и за благата. Представил си България, красива, за всички хора най-любима, свободна пред очите на децата, равна за всички на земята. Кой не знае, що е кураж? Имал го е той, неведнъж и ваш монах, боец, българин, светец. Той въгнищаря бил и овчар, с поглед лил, с поглед благ, с дълбоки сини очи, с силата на разпита мълчи. Той дори за миг съдбата си не бил умил. Разправят лицето му, жар излъчвало е само, убит край София, погребан тайно. И велико, със сърце силно и огнашко. Събраха се знатни хора на военни упражнения. Скочи Васил, прескочи тряпа. Име лъв по получната каса, Василевски стана той за час. Като рибар и въгнищар преоблича се той. По дърво и камък дирише го гвардията турска. Тайни комитети организираше вечер той. За свободата на България беше готов да скочи на бой. Всеки ден и прекланям се пред подвига велика. За него мисля и се възхищава. Безсмъртен стана с своя смъртен миг. Разказвах ми за него, а пътят ми спира. Пред неизтритите от времето следи. Приемам с благодарност и печал завета му за република чиста и свята. Достойни трябва да сме, щом ни го е завещал апостолът на свободата. Как би минал човекът по него пеша, пък дори да се казва и Левски.
минал по него с раздадена кръв, дух раздаден и сетне възкръснал. Пък дори не човек да се казва, а лъв, не апостол, а Бог да е кръстен. Две следи в снега, най-чистия сняг, от въжето до всички години. Научи ме, просвети, апостоле, как последите ти прести да мина, да върна дълга ти грамаден и да за 10 гроша взел заедно твоя народ, тя си написал в тестера защо, тя си купи маслинки и бяга гладна. Браво! Изплакала очите си България, все още чака своя сън обичан. Усетила как тежките му стъпки отекват през едно превратно време. Тя вижда Левски да върви по пътя и българи да падат на колене. За прошка молим дълго и горещи, с ръце високо вдигнати към Бога, нализа на душата му болеше, издъхвайки въздъхна обе народе. И днес върви земята гневно, тръпне потресна древните ми страсти. Обичаме героите си мъртви, живеем тихо, кротки, безучастни. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за коража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от алчната ни жажда. При нас се връща, влиза в сърцата, да търси в тях възкръсналата вяра, върху която няма отпечатък, създател 18 февруари. Герой, Левски мил братче се нарича той. Фронтова неволя, бедно се родил, но сърцат пораснал в малкия Васил. Имал гласно славе и Орлов замахнат на целцата родни, спускал се без страх. Ободрил народа в мъква, неговите думи вдигнали на край, беден и заможен старата тълпа. Ободрил народа в мъка и беда, готвил му тръгнеш в бой за свобода. Не узнал султана, обяснял тя и потера пратил след войната млада. Скрияли го дебри, пещери и скали, пазили го хора в мирове орли. Ей, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. Браво! Не очаква братче, всеки следва път, смелите с ракети, утре ще летят. Левски не е просто можете за поклонение. Левски е идея. Безспорен факт е обаче, че всеки един от нас открива нещо ценно за себе си в него, което най-добре го продава, казаните от него думи. Ние сме във времето и времето е в нас. Може би най-кратка, но най-точна оценка дава на делото на апостола, дава знаменития Николай Генчев, който казва, че Левски не написал за България. Той наказа Прокоровски, че няма нищо по-свято за човека от отечеството. Не се посълзи като Каравел през своето отечествено бездна. Не изпял да смодяващите песни на Бога. Той просто и по-човешки изрази синовната си обич към България, като се бори и умря за нейното бъдеще, за да остане в българската история като един голям и завършен родолюбец.